Особено майсторите вече на българския танц. Вижте как изглежда. Раз, два, приситване, 4. Стъпка, спусък, кръстосване отпред, кръстосване отзад, люж в ляво, вдясно, вляво. И отново започва. Гралвка, гралвка. Асистентите показват, нали? Стъпка, спусък, кръстосване отпред, отзад и 3 последователни люша ляво, дясно, ляво. Вижте в гръб изпълнено хорото. Как се казваш, красавице? Калето. Ух, че хубаво има калето. Вижте хорото в гръб и гралка, гралка, приситване, приситване. Стъпка, спусък. Можете и с прескоци да правите кръстосването и започваме от начало. Първи такт, втори, трети, четвърти, на пети такт смяна на посоката и последните 3 такта люш на място и хорото започва от начало. Но, приятели, шопука преди да започне това хоро, всички се налавят. Налавят се на една много бавна гралска мелодия, която хорото се разхожда. Вижте как ще разходим хорото преди да заиграем. Последователни стъпки. Започваме с 10. Това е самото начало. Стъпка, втора, трета, четвърта. 4 бързи стъпки. След това имаме с 10, стъпка, пружинка, ляв, стъпка, пружинка. Вижте още веднъж. Това е движението, с което ще се движим по кръга. Асистентите ще помоля да играят с мен. И раз, два, забавям, забавям. И отново една, втора, трета, четвърта стъпка. Стъпка, пружинка, стъпка, пружинка. Това е момента, в който трябва да се наловите на хорото, така наречената бавна гралска част. Тя има много варианти. И сега ще направим този най-елементарния, след което ще започне специфичното заредиващ за шопука. Хорото спира на място, както казват шопите, уместо и започва да се люлее в дясно и в ляво, след което под знака на Асен Павлов хорото започва да се играе малко по-ситно и бързо. Надявам се, че съм достатъчно ясен, да не губиме темпо. Започваме с гралската част. Приятели, дайте въведение, хващайте се.